Здравейте! Днес ще си говорим за градинските възглавници и по-точно какво представляват борд и фитил. И двете са вид декоративен завършек на възглавницата. Бордът представлява съединителен шев, който свързва двете предварително отрязани парчета плат и по този начин оформя височината на напрена. При разкрояването на текстила за по-малки възглавници може да се избегне рязането на плата и съответно възглавницата да е без шев в предната част. Фитилът, или още наричан кант, е флазелин обвит в плат, който се поставя по ръбовете на възглавницата с декоративна цел. Това прави вида на възглавницата по-красив и изискан. Кантът може да е направен от същата дамаска или от друга, която контрастира на основната. Зашиването на фитил е подходящо за възглавници с височина на напрена над 5 см. В сайта ни може да видите много проекти и на двата вида завършек на възглавниците, както и на такива, които нямат борд или фитил. Ние от Дежароса ви предлагаме изработка на градински възглавници, изработени изцяло по ваш вкус. Предлагаме разнообразие от дамаски за външни условия с UV защита, което удължава живота на възглавниците ви. Изпратете ни вашите запитвания, като попълните контактната форма в сайта и посочите желани бройки, избран текстил и височина на напрена. Очакваме ви!